Детските градини са социална функция на общината и няма логика да им се търси печалба, казва Мюн Искендер. 60 деца посещават градината в минерални бани. Възможно е там да бъдат настанени още 50 деца на първо време, а по-късно и още толкова. Сметката ни излиза 30 лева, като събираме и по 10 лева такса от родителите. Една малка част остава, нали, като поддръжка на детската градина, която поддръжка ние го поемаме общината от местните приходи. Нормално е да е така, ние сме в момент на тежка криза. Нормално е да останат на тези ниски такси на децата в детската градина, защото нашите деца са нашето бъдеще. Нали? Не ми тежи като кмет на община да финансирам всичко това, което е необходимо за детските градини, защото имаме приходи, нали, от които мога да заделяме пари, за това, че всичко необходимо по отношение на детските градини, ние така вече от тази година сериозно сме се заели, продължаваме да го правим, особено в частта му на бази, на детските градини. Имате идея деца от Хасково да посещават градина в минерални бани? Възможно ли е това? Разбира се, че е възможно. Даже вчера бях в София, така съм поставил проблема пред парламентарната група на ДПС, по-точно пред тези двама народни представители, които са в комисията по образование, да направят запитване до министърката или до заместник министрите на Министерството на образованието, евентуално бихме ли могли да получим 2 или 3 автобуса, 20 или 30 местни, с които да караме деца от община Хасково за минерални бани. В крайните хасковски квартали Бадема и Болярово няма детска градина. Проблемен е и транспорта до града. Възможно е, например, децата от тези квартали да бъдат извозвани безплатно до минерални бани, в случай, че родителите предпочитат забавачката там. Всички детски градини в община Минерални бани ще имат един директор и вече обявен конкурс за мястото. Обявил съм конкурс за директор на всички детски градини. Той ще бъде един административен. Затова, че ако има такива, които искат да участват на този конкурс, искам да имам амбициозен човек, нали, който така изключително добре да познава проблемите на детските градини. Детската градина в Минерални бани е изцяло ремонтирана, санирана е със средства по проект на фонд Козлодуй. Отоплението е на парно, захранвано от топлата минерална вода. Вътрешният ремонт е направен със средства на общината. Предстои ремонт и на другите градини в общината.